При нас в студиото е Стоил Цицелков, политически анализатор и европейски наблюдател на изборните процеси в Южна Америка. С него днес ще коментираме визитата на бразилския президент Инасио Лула да Силва в Европа, изборната система в Бразилия и твърденията на Жир Болсонаро, че изборите могат да се манипулират, както и избухналите бунтове и убийства в женски затвор в Хондурас. Здравей, благодаря, че си при нас. Здравей. Започваме първо с визитата на Лула в Европа. Италия, Франция и Ватикана са в фокуса на тази визита. С какви цели идва Лула в Европа? Целите са ясни. Той ги заяви още по време на миналата седмица, както разговаряхме тук, Урсула фон дер Лайен. Беше на първото си посещение, много знаково, така с много големи заявки в Латинска Америка. Започна именно от Бразилия. Първата ѝ среща беше именно с Лула в столицата Бразилия, имам предвид. Така че той още тогава обяви и още тогава заяви своята позиция, че няма да приема санкции, налагани от Европейския съюз, ако не изпълняваме това или онова. Цитирам по спомен, но каза, един стратегически партньор не може да ни налага санкции, така че той дойде тук общо взето да довърши тези преговори, които започна за подписването на това споразумение, всички знаем, Меркосур, което включва Аржентина, Бразилия, Уругвай и Парагвай, а сега в процес на присъединяване и Боливия. А той наистина беше твърд в някои от изказванията си пред медиите, като заяви, че Европейския съюз трябва да спре с протекционистичната си позиция, ако иска да постигне така дълго отлаганата сделка с Меркосур. Също така той каза, че позицията на Европейския съюз и на Франция е твърде тежка и се поставят твърде големи условия в връзка, която би трябвало да е партньорска, а не в полза на една или на друга страна. С тези изказвания и с това, че от 2019, когато беше договорено споразумението с Меркосур, за сега нямаме нищо постигнато на практика. Какви са перспективите от тук нататък? Там е работата. 2019 постигнахме споразумение, но нека да кажем, че всъщност 20 години се водеха тези преговори преди 2019. Ние вече влизаме в трето десетилетие на преговаряне на споразумение Меркосур. Със сигурност, според мен, ще се случи. Урсула, президентът на комисията, така в изказване, докато беше на посещение, по ангажимент това да се случи до края на тази календарна година. Това ще засегне 800 милиона човека, които общо отговаряме за една четвърт от глобалния продукт GDP. Идеята е така, целите са някъде около 100 милиарда годишно да се увеличи обмена. Ние в момента Европейския съюз, трябва да кажем, е най-големият инвеститор в Латинска Америка. И сега третия търговски партньор сме. Тоест, въпреки че така сме неглижирали своите отношения, както и си го казахме съвсем честно, имаме много сериозни интереси. И това показа и всичките споразумения, които Урсула фон дер Лайен подписа, докато беше по време на своите посещения. Аз тук съм си ги отбелязал по държави, но ако трябва да ги структурираме най-просто за зрителите, те са основно за енергия, за енергийни източници и за сурови материали. Става дума за зелен водород. За зелен водород, знаете, новите технологии, които се смятат, че ще бъде алтернативно на класическите фосилни горива. Защото стана ясно, така анализаторите казват, че не може да електрифицираме целия свят, нямаме ресурс за батерии, за зарядни станции. Все още много от електрическото идва от мръсни, така наречени източници, не от възобновяеми и чисти. Така че по-голяма част от европейските инвестиции първо са свързани с конкретни проекти. Един от тях е, даже ние, Урсула фон дер Лайен, тя обеща, искам да съм сигурен с цифрата, но беше така сериозна на сума 225 милиона само за Чили на президента Борич обеща за развитие на техния зелен водород. Така че съвсем конкретни са нашите интереси. Защо Лула започна от Франция? Защото именно Франция ги блокира заради собственици фермерски интереси. Ние това сме го казвали тук. Всъщност Франция и Ирландия блокираха, двете държави, големи производители на телешко месо.
Те обаче като основен мотив за това изтъкват недостатъчните мерки за борба с климатичните промени в Бразилия и изсичането на амазонските гори. Това, което се случваше при Болсонаро. Сега обаче да Силва дава доста сериозна заявка да се промени това нещо. Достатъчно ли ще? Да, да, обеща, каза, че до 30-та година това напълно, но ще спре. То все още се случва. Той говори за използване на технологии, на дронове, на сателитно заснемане, на ранно известяване, на всякакви такива технологии, с които да се прекъсне. Но всъщност, след като неговото избиране в февруари имаше рекорден спад на сечта, в март имахме нови рекорди. Тоест, едно е, нали, какви пожелания, какво обещаваш, друго е какво правиш, но действително трябва да си признаваме като европейци, че ние използваме картата Амазония и правата на хората там, всъщност да защитаваме нашите си тук много тесни интереси. Те не са наши, а те, трябва да кажем, са на две конкретни държави. Те са на Франция и на Ирландия. Така че мисля, че с избирането на Лула отново за президент, това ще отпадне. Той вероятно вече е отпаднал, за да може президента на комисията да обещае, че ще влязат. Мисля, че това посещение именно беше финализиране на някакви споразумения по тези точки. Това голямо активизиране на визитите е и част от така наречения глобален портал на Европейския съюз, който е инициатива, с която Съюза се опитва да се противопостави на новия път на Коприната или така наречения пояс и път на Китай. Споменахме, че в момента Европейския съюз е най-големия партньор на Латинска Америка, но Китай може би в скоро време ще промени това. Да, Китай вече са втория по големина търговски партньор като стокообмен, на САЩ все още първи. Но Китай така бележат огромен ръст в това. 50% са увеличили общо взето, около 222 милиарда е износа от Латинска Америка към Китай и приблизително 229 е вноса пък от Китай. Но и двете бележат сериозен ръст. Латинска Америка увеличила 42% на годишна на база, Китай с 50% са увеличили свой износ в Латинска Америка, така че да. С тези темпове на засилване, докато ние имаме, така да рече, по-скромни, Китай става все по-настоятелен и всъщност това е очевидно, че е самата причина защо толкова много се активизирахме. Друг е въпросът дали вече Европейския съюз не е малко закъснял, защото и други, не само знаеме, говорим винаги за Русия и Китай, те имат много добра позиция в Латинска Америка. Първо, те нямат колониално минало, не са колонизирали никого там. Второ, те много добре се представиха като много добри партньори по време на COVID-кризата. Когато целият свят се притесняваше със своите AstraZeneca, не знам какви скъпи ваксини, които, нали, се пазаха, помните, първо дори в България ваксинираха само висшите лидери, премиери и така. Русия и Китай доставиха достъпни ваксини в огромни количества на цяла Латинска Америка и всъщност това беше това, което използваха хората там и ги предпази от пандемията, от по-сериозни последици. Така че те са стъпили върху много, много добра позиция. Интересно обаче, че, например, и иранският президент Раиси посети Венецуела и Никарагуа, като в първата държава с диктатора Мадуро подписаха двамата авторитарни лидери. Знаем, Иран по този начин заобикаля санкции на САЩ. Подписаха редица споразумения и те не са за културно сътрудничество, а са за петролни стоки. Знаем, венецуелския петрол, той е специфичен, необходимо се смеси с друг петрол. Но така че това са много, много интересни развития между авторитарни държави. Тоест, да, интересът не е само от най-големите икономики, а и от по-малки, които могат нишови сектори да експлоатират в Латинска Америка и по този начин да си осигурят предимство. Аз искам да се върнем на темата за Бразилия, защото е интересно, че процесът срещу бившия президент Жаир Болсонаро пред Върховния избирателен съд започна. Болсонаро е обвинен в злоупотреба с власт и разпространение на фалшива информация за електоралната система по време на президентските избори миналата година. Малко ни напомня на едни обвинения срещу Доналд Тръмп. Съединените щати. До какво може да доведе този процес срещу Болсонаро? Няма как той да доведе до наказателна присъда, но все пак този избирателен съд може да му наложи някои ограничения. Да, това се нарича Трибунал Супремо Електорал, този орган, който съществува в доста държави. Това е специален съд, съставен от редовни съдии, които се назначават за нуждите на изборите. Те взимат експерти,
експертни, експресни решения, нещо, от което може би ние трябва да се получим в нашата система, вероятно е много полезно. Те могат да го лишат от участие, да не може да се кандидатира на избираеми позиции, като вероятно и това ще се случи, защото няма никакви доказателства зад неговите думи. И дотолкова, доколкото той сега се опита да каже, че той просто разказва как се случват нещата в Бразилия, когато в изборния ден хвърляш такива обвинения, по време на кампания говориш подобни неща, в неговия случай буквално в изборния ден, за това е сезиран, за това е санкциониран, наистина би трябвало да се носи отговорност. Какво по-точно беше казал той за изборите? Какви манипулации твърди, че има в тях? Класически фалшиви новини. Две клипчета обикаляха. На едното клипче се виждаше. В Бразилия се гласува с машини. Те са доста прости, приличат на калкулатор и всеки кандидат има номер и се избира номер. На едното клипче се показваше как не може да бъде избрано за Болсонаро, само че някой се опитваше да го избере в провинция, в гласуване за конгрес, където няма как, това се вижда на клипчето. А другото клипче, експертите казаха, че не е истинско. Защо? Защото в един кадър се появява как някой набира номера, тогава камерата се вдига или сменя се кадър и вече се вижда екрана. Те казват, че няма общ кадър и не може да се приеме това видео. Там действително някой се опитва да гласува за Болсонаро и му излиза. Не може, някаква грешка системна. Но така това звучи много безобидно, което казвам, но това доведе до едни страшно сериозни последици. Той никога не прие своята загуба, избяга в САЩ, където се още се крие. Бразилия търси помощ чрез ООН за неговата екстрадация. Обратно, общо взето... той се върна март месец. Когато се случи това нещо в разгара на предизборна кампания, някои избиратели биха се подвели. Именно. Това са сериозни, много сериозни вмешателства изобщо в доверието в обществения договор, политическа система, неща, които се взимат много сериозно в нормалния свят. И действително, според мен, той ще понесе такива санкции, защото аз като изборен експерт, като интересувам се от избори, технологии, от машини, следа много отблизо случая и наистина той няма никаква... Неговата теза беше, защото няма хартиен отрязък, такъв какъвто в България има, не може да се проследи. Само че така експерти от всички сфери, разбиращи от машини, от технологии, от защита, му обясниха, че нещо, което се случи дигитално, също оставя следи, има дигитална форензика, може да се докаже недвусмислено, така че общо взето той беше напълно оборен. Тоест, хвърлянето на съмнение, изглобяването на клипчета не би трябвало да ти носи успех. А ние си спомняме, че безредиците след края на изборите доведоха до нападение на сградата на Конгреса, на самия този трибунал изборен, на Върховния съд. Общо взето имаше над 1500 арестувани. Това е много сериозна... Така. Можем ли да кажем, че изборите в Бразилия се провеждат справедливо, че процесът е достатъчно прозрачен? Честно казано, може да се подобри, но ако се съди по докладите на Организацията на американските нации, която наблюдава традиционно всички избори в Америките, както Северна, така и в Южна, на другите организации, които имаха мисии там, по-скоро не. На основание на технология не може да се... изборната система в Бразилия има други свои слабости, само че, както нали, обикновено казваме в такива случаи, те важат за всички участници. И затова един от проблемите би било, ако се променят правилата много малко преди избори, нещо, което България се прави. Но когато правилата са такива за всички, се смята, че те са имали... Нали, всеки може да се... пригоди. Дотолкова, доколкото няма перфектна изборна система, да, със сигурност може да се подобри, но има ли основание да кажем, че изборите са били манипулирани? Никой не е представил такова. Поглеждаме и към Хондурас. Миналата седмица я коментирахме по други поводи, но сега са доста трагични събитията там. Нападение и бунт в женски затвор в Хондурас доведоха до смъртта на близо 50 жени тази седмица. Според властите в страната, бунтът и убийствата в затвора в град Тамара, намиращ се на около 50 км от Тегусигалпа, под столицата, са били планирани от улични банди и със знанието и съгласието на органите за сигурност. Какво се знае до момента за тези инциденти и директни убийства всъщност в затвора? Ами точно това е интересно. След като президент Кастро беше избрана, първия президент, дама, говорихме миналия път за нея, беше избрана, влезе в длъжност януари миналата година. Тя започна една така много сериозна атака, така поне обяви много сериозни мерки срещу престъпността.
в страната. Интересно обаче, че политиките изсрещат сериозен отпор, както от традиционната опозиция на Хавиер Ернандес, който избяга, така, напусна на държавата, така обаче и от партията. Тези процеси, които се случват в затвора, всъщност действително няма как да са се случили. Ние видяхме кадри с пистолети, с огнестрелно оръжие, с купчина от мачета. Това е брутално нападение. Аз често не мога да коментирам, защото е страшно това, което гледах на кадрите. Но ако трябва да говорим за чисто неговия политически социален аспект, тук става дума за една вътрешна опозиция, нещо, което не е необичайно за Хондурас. Това сме го виждали и преди. Виждали сме как даден шеф на полиция, на комисариат, някой човек с сила, който има определен отряд въоръжени мъже под своето командване, може да бъде контра, особено в процеси на избори, в пазенето на вота. Някой може да иска да прояви така своя авторитет. Това сме го виждали и преди. Така че по-скоро, според мен, това показва едни вътрешни процеси, в които дотолкова доколкото става дума за една банда, тя се казва Квартал 18, която напада и избива други затворници. Това по-скоро показва едни процеси на изплъзване на властта от ръцете на Кастро. Тя наистина беше обвинявана, че няма достатъчно авторитет, че не е всъщност достатъчно строга и остра. И тя сега обеща драстични мерки. Колко драстични може да стане като Фел Салвадор? Тя винаги говори за драстични мерки. Нали, това е на нея, ние го говорихме това в Хондурас и в Фел Салвадор. Не се говори за външна политика толкова много. Тя отиде и призна единен Китай, скъса дългогодишни отношения с Тайван, но това няма никакво вътрешно отражение. Това за вътрешната политика, никой, обещавам ви, по улиците не го е чул. Хората там са притеснени за сигурността си. Корупцията и сигурността са основни проблеми, така че предстои да видим дали ще може да приложи тези свои обещания, но страшно притеснително е това, което се случва. И проблемът е, че тя няма подкрепи от собствената си партия. Основен лидер на предишни избори, не тези 21, които тя спечели, 17-та година, когато аз бях там наблюдател, тогава основен кандидат беше Хавиер Насрала. Той всъщност даже според много така специалисти водеше, имаше някакъв технически проблем, преброяван табулацията на резултатите спря и изведнъж кандидата Ернандес беше с няколко процента повече, всъщност спечели с почти минимална напреднина. Нашия тогава доклад на Европейската комисия беше изключително критичен за тези събития. Ние останахме по-дълго в държавата. Табулацията продължи безпрецедентно, но дълго. Една седмица, по мои спомени. Общо взето никой не знаеше тези резултати откъде си, какво значат. Имаше като в България много поправени протоколи, занулявани. Така че той беше основен кандидат, Хавиер Насрала. Той и сега беше много силен кандидат 21 година. И Кастро му обеща, имаше официално така споразумение между тях, че тя ще го подкрепи в Конгреса. Веднага след като обаче тя стъпи, да има той мажорите, да има мнозинство в Конгреса. Обаче веднага след изборите тя отказа. Тя отказа, за да подкрепи него, подкрепи друг кандидат. Дори имаше случка много любопитна, когато 20 от депутатите отказаха да се съобразят с това нейно нареждане. Все пак лоялни към това, което са обещали, но тя изключи 18 от тях от партията. По-късно при преговори ги взе обратно, но както и да е, подчини ги. Успя да ги подчини. Интересно е наистина как вътрешно политическите проблеми могат да прераснат в такива събития. Очевидно, бандите и организираната престъпност в страната са се сраснали по някакъв начин с държавата, след като и самата държава и властите признават, че това е станало с знанието на органи на реда. Тоест, те са вътре в тези процеси. Именно, нивото на организирана престъпност и типът е толкова, той е генеричен, той е от обществото, че ние това го говорихме и преди, почти няма член на обществото, който по някакъв начин не е свързан с някой от бандите. На нивото на бедност просто толкова отдавна е, толкова ниско, нивото на образование и изобщо споделянето на общи ценности е в части на страната, защото нека не говорим за цял Хондурас. Това са части на страната. Това е Тегусигалпа, това е Сана на Педро де Сула в север. А това са определени градове, където наистина е като в някакъв апокалиптичен филм, за съжаление, където е много трудно и повечето хора наистина са свързани с преноса на, знаем, наркотици и панамериканската магистрала минава през Хондурас.
Това е основен. Интересно, охрана и пренос бъдат... на пратки на нелегални стоки, да кажем. Какви ще бъдат още по-драстичните мерки на Кастро тук нататък, каквито обеща, ще проследим и сигурно пак ще си говорим в студиото. Много благодаря, Стоил, за това участие.